Добре, аз ще ви говоря за Dynamics Code Generation, като защото имаме проблеми с екстендването на даден софтуер и особено някои неща, които са под динамични, да ги наречем. Е много трудно да направиш код, който хем да бъде добър от гледна точка на перформанс, хем да е добър от гледна точка на coding style и в същия момент да може лесно да се екстендва. На практика трите неща са като триъгълник и не можеш да избереш и трите. Две си избираш и приключваш. И на практика при нас не си е налагало никъде да го ползваме, обаче много ми се иска да се екстенда някои от софтуерите. Като не съм извадил директни примери, защото сутринта си правих презентацията и нямаше време да си преработя малко кода с тия неща, но съм извадил малко код все пак. Защо ще ни трябва Dynamic Code Generation? Понякога, ако можем да генерираме кода направо по дадена логика, ще ни бъде изключително лесно да напишем логиката и след това да имаме един скрипт, който от тази логика да ни изгенерира функции или на регулярни изрази или там каквото сме решили за нашия софтуер. Това много симплифайва, забързва по-скоро девелопмент. Рибата беше поснал едно видео в мейлинг листата, точно както обяснява как се изгенерират субрутини с SQL от SQL. Така че е интересно и със сигурност може да забърза кода. Другото нещо е, можем да направим по-лесен интерфейс, като просто част от интерфейса никога не го инклюдваме и го използваме по различен начин. Dynamic Code Generation наистина може да го симплифайне това, което вижда се екзекютва накрая. Абстракции. Можем да направим някакви файлчета, които на практика имат логика в тях само и от тази логика може да си направим кода. Да абстрактнем кода още веднъж. Не пишем абстракт код по принцип и пак още веднъж можем да го направим. Obfuscation, и това ще се чуете, ама на практика основното нещо, за което се е ползвал Dynamic Code Generation в началото там 95-96 година е било как да obfuscate-нем нашия код, защото Perl скриптовете все пак всеки може да ги види. И затова също съм ви извадил допълнителна информатика. Така, и за мен най-важното нещо е перформанс. При нас имаме един IDS Hawk, който съм open source-нал. Той представлява един луп върху един файл дескриптор и само мачване на регулярни изрази постоянно. Ред по ред. И там идват много редове постоянно. И ако аз мога да си дефинирам кода да бъде да се генерира само кода, който ми трябва за всеки старт на Hawk, ще ми бъде изключително удобно да изкарам по-добър перформанс от него по този начин. Така, аз, както казах, ще гледам само перформанса тук и ще започнем с нещо простичко. Ако искаме да можем да дефинираме, да изключим част от кода, първо ни предоставя една много яка функционалност, ако използваме константи, като дебъг събутината и някой constant value. Ако го използваме в if в последствие, би трябвало първо да оптимайз аутния тази код и директно да не се занимава с него, което е супер, защото той като направи първия пас върху кода, няма да имаме никакъв overhead от това, няма да мина, примерно ако е в моя loop за редовете код от файловете, на практика няма да ги обработвам изобщо. Което е супер добро. Обаче, ще се върнем на това. Това са константа и функция, която е константна в случая. Това нещо, ако искаме да го предефинираме, се оказва напълно невъзможно. И предполагам всички така сме наясно. Аз се пак опитах с разни вариации на това нещо и това връща грешка, очевидно. Следващото нещо реших, това ще може да се предефинира по някакъв начин, не работи, това също го знаем. След което реших, аз ще се направя на малко по-умен, не ще го надепна преди това и след това ще го инсъртна на ново. Не работи, въпреки че отдолу, ако забележим, дебъгинг излиза. Тоест, тук мога някой да се обърка даже в Perl Monks. Някой точно и така се беше объркал на това нещо, беше казал, аз мога да предефинирам константа. Не може.
Причината е, че самите константи се дефинират като функции и ние трябва да дефинираме функция в последствие. Говорите си с main table main. Да, може да, можеш да я изтриеш, обаче имаш референция към нея. Пари се референция за нея, защото е константна принципна. Като парсъра, който обработва кода първоначално, той не им проверява дали има точно такива константи или константни функции. И за тия си пази референция. Но тая референция не изчезва с null. Не, примерно пробвах с null. Тук реших да не добавям всичките вариации, защото много време отнема да, да си играя с тях. Не се получава с нищо. Да, този warning, обаче на практика, значи, ако извадя, трябва да намеря линка от по-рано от Paul Monger, ще забележиш, че то warning на практика предефинира това нещо, не казва, че ще го предефинира, но не го предефинира. И заради warning-а пък единицата става единица, не знам защо. Това не съм го ресърчвал, но някой го беше описал по-сериозно в един пост в Paul Monger. Да. Трябва да се сложи. Ако ще играеш с begin, init и разни такива неща, тогава вече може би може да го направиш по-сигурно, не че го предефинираш. Слушай, грозно. Не само пишеш някакви пачове за някакви модул, където се трябва да трябва. Да. Така, решиш, че това нещо не може да се получи и съответно не мога да направя така, че аз да имам конфигурационен файл и в този конфигурационен файл да кажа кои функции искам да имам в моя код. Не, аз мога да имам в един голям файл и в този файл да са ми всичките функции и тия ифове, дето имам по принцип вътре в моя while loop за файл дескрипторите да бъде само имена на функции. И функцията вътре в себе си да взима информация с, примерно, конфигурацията ми е някакъв хеш и просто да проверявам стойности, примерно за тая функция трябва да е enabled или не. Обаче това пак прави процесинг на редовете. Искам или не, прави процесинг на дейтата. Аз не искам да го правя, защото това нещо, като тратим супер много редове, изведнъж просто почва да яде адски много CPU. И ако искам да сложа constraint на CPU-то, се оказва, че не мога да го направя по този начин. Така, точно това нещо ви говоря. И по принцип, ако искаме да го направим, може да направим ето и този трик. Обаче това нещо няма да ни бъде optimize outнато. Защото конфигър ние го прочитаме на runtime. Не в началото, още преди да структурираме кода. И това нещо по принцип работи, за да може да и по-малко регулярни изрази да смяташ. Тогава по-малко CPU ще използваме, обаче все още проверяваме if стейтменти, които най-вероятно, ако сме дизейбълнали, примерно Type 2, сме го направили на 0, това нещо няма да се... пак ще се провери поне най-малкото хеша за всеки един ред. И ако имаме 50-60 такива реда, става е много голям проблем. И с 50-60 ще бъдем щастливи. Ако имаме 200, вече стават нещата още по-зле. Да, да кажем, че аз нямам в момента този проблем, имам желанието обаче преди да съм стигнал този проблем, не съм го разрешил. Така, първо погледнах hook filter. Идеята му принципно е подобно на това, което аз съм си направил с хешчето. Много простичко да мога да кажа на всяка една функция някакъв код, който да е enable или disable за тая функция. Обаче това нещо ме връща обратно в същия кейс с хеша. Тоест, пак имам процесинг, който ми се случва. Аз исках да имам нещо по-скоро като C-препроцесорите вътре в Perl. Това нещо ще да ми реши проблема изцяло. И тръгна да търся и се оказа, че в Perl има подобно нещо. И това нещо се нарича Perl Filter. Това нещо, като го видях, аз ползвам Perl вече 14 години. И за пръв път преди 2-3 месеца го видях това нещо и просто оставах изумен. Не съм очаквал, че подобно нещо може да съществува в Perl. И това не е макро си в Perl. Това е още по-яко, защото на практика вие може да предефинирате езика изцяло с то модул, с Perl Filter. Основното нещо на Perl Filter се случва в този модул
Първо филтър кол. Основното нещо. Това като цяло идеята му е да добавите импорт, не знаем как работи импорт, да добавите на импорт фейза нещо друго да се случва преди импортването на вашия модул и когато юзните предефинирате импорт функцията и когато юзните каквото и да е друго като модул, първото нещо, което се изпълнява е импорта на първия ви модул. И ако там можете в тази функция да прочетете целия код на новия модул, който зареждате и после да го паснете, да го промените, преди да го подадете на първа, на практика в runtime може да променяте целия код, с който работите. И аз супер много се накефих на това нещо и поразгледах малко повече. Оказва се, че няма нужда да осложняваме чак толкова живота си. Има по-лесен начин с Filter Simple. След мъничко ще покажа тия неща. Filter Simple улеснява писането на филтри, защото все пак util call е малко повече работа изисква и малко повече замислене. Ако много ви мързи, може да си напишете shell скрипче, като например shell, който верифайва някакви други неща на вашата машина и чак след това ви казва кой код искате да включите. Можете да изпълните директно някаква програма и тази програма да ви филтрира, да пайпнете през нея вашия код. Примерно през търа. Екземплите в екзек са точно с търа, за да транслейтвате някакъв текст. Много интересно нещо е, когато използвате филтъра, в един момент от времето вие не знаете с какъв код работите. Не, за който работиш JavaScript, знае, че като се изгенерира един HTML от JavaScript, ако нямаш не View Generated Code, не знаеш не какъв HTML гледаш. Абсолютно същия кейс с Perl. Не знаеш какъв Perl гледаш, защото той вече е филтриран от вашия филтър и трябва да можеш да работиш с него по някакъв начин, обаче ти не знаеш какъв е кодът. И за да може това нещо да се вижда, един от пичовете, който работи с филтър модулите, е написал T-модула, който ви дава възможност да копирате текста, който е генериран вече от преден филтър, да го изкопирате в друг файл, за да можете да дебъгнете на практика какво се получава като код. Това, което аз много исках, са C-препроцесори. И да, имаме C-препроцесори. Много е приятно с този CPP модул, може да направите всичко, което сте правили по принцип в C. Директно кода ви, Perl модула, се подава на, на препроцесора на C, на бинарката, пасва се оттам и това, което излиза оттам, е това нещо, което вие получавате. Което е също много удобно да си изцепим кода. Освен това, казах ви, че за obfuscation се използват тия неща. Има един модул, който е Filter Decrypt, той е документация основно. Ако си свалите Filter модула директно на Source, Decrypt го има вече вътре там самия HXS модул, където вече може да видите как се енкриптва и декриптва код на Perl. Това нещо обаче трябва да прочетете, защото описва как, ако вие сте си криптирали кода, някой може на практика да ви го вземе без много усилия, като в този случай там е описано как да се защитите от тия проблеми. Така, ако решите все пак да инкриптвате код, това не знам даже как се чете Vision Dell. Така, ако решите да използвате някои от филтрите за криптиране, това е един от удобните. Другите на практика го реюзват в повечето случаи. CBC криптиране. Тук имате още една библиотека, друга, която ви дава крипто на файл много лесен. Директно на вие може да си криптирате информацията и да я декриптвате с другия модул, без да се налага вие да си дописвате. Предните, да кажем, че повече трябва да пишете, за да може да го направите това нещо. С CryptFile Decrypt нещата стават по-лесно. И сега, да разгледаме util call. Филтър util call, идеята му е да може да имплементирате вашия Perl модул, ако искате на C с HXS Utils или ако искате на Pure